Нищо не е ударил, аз съм бил свидетел. Никого погнаха го вашите колеги без никаква причина. Без никаква, момчето не е закачил никого. Тук сме сулата и хора. Пуснете го веднага, защото никому нищо не е направило и това момче да му слагате белезници. И аз съм свидетел. Никого нищо не е направил. Как ще го арестувате, ще го търкаете, пребили сте го, вижте какво сте го направили. Дигнете го, вижте белезници. Какво го правите сега, какво правите, добре сте, бе? Абе, вие лудили сте, бе, хора. Какво правите, бе? Чакай, за какво направя камерата, бе? Защо ме удари, бе, полицай? Той ме блъсна, как да не ме е блъснал? Пречите в момента върши. Блъсна ме, полицая ме блъсна. Ей, хора, вие играли си играете, нищо не е направил, пребихте момчето за нищо. Не видя ли, че падна сам? Що го гониха? Що го гониха, бе? Защо го гониха? Нищо не е направил. Абе, бяга си, може да си бяга в парка. За здраве! Що ти не бегай за здраве? Айде се прави какво и вие на луди. Като му каже... Абе, аз бях там, ти там ли беше? Да, като му каже да спре... Там беше ли? Никой не му е казал да спре, гониха го и тичаха по дерема. Добре, стал по нас си удари вежата, така ли? А по-опита да е точно. Абе, ей. Нищо на никого не е направил, арестувахте го за нищо. За нищо арестувахте едно невинно момче. Къде? Къде са ви... Какво снимам? Как арестувахте човек без нищо снимам? Без нищо! Го наранихте и без нищо! Без нищо! Бях там! Обяснете защо не може да се снима. Да, пък този за отношение с